Оп, бяга. Ей, чакай. Ей, брадата. Петър Дънов Мазимов. Как е нашия? Към летището, брате. О, много е приятно. Как си? Летиш в София, брате. Терминал 2, Чупар Ле Франсе. Ще ти колека. Малко се вмиризал на мишници, ама отвори прозорец да се вмиришиш. А? Отвори, защото бая се вкиснал. Не, не, брате, отвори би я джам, че си. Чакай, бе, чакай, не пусни това, бе. Да, отвори, дай. Каре? Отвори до края, бе, кардараш. Отвори, моля те, направи ми ба майката. Ба си майката. Бре, пиризал съм на бълци, брат. Дай каре. Миришиш на мишници, сега. Аз ти миришим. Да. Еми, мирише ми колата на лошо, бе. Имаш парфюм? Не се обиждаш, да? Не следвам някъде на такова. Кога да се махам? Не, някъде ти още си тръгнал. Според мен ти си Петър Дънов, свали ме на ловата си. Защото влязвам съм студент, нали, бъди добър човек. Ама е, преди тук и пресек и това сега... Е, къде я прескакат, няма такси, бе, остай ма на друго такси. Ще платя, остай ма на такси, да мога пара, дай ви. Няма да сляза. Какво ще правиш? Не, ще оставим някъде. Остай ма някъде, защото няма кола да правиш, остай, така. Не дай да си, искаш да се борим. Ме е стар човек си, да. Аз съм младо, че никой път няма да прави. Нищо уважавам старите. Хората си ми дядо. Сега. Просто с тема, дай се разбираме, вече не мириш шоколата, ти се извиня. Ай, това е. Що е? Дай, извинявам се. Извинявам се. Дай, забрави, не бъди злопамен. Трябва да се прощаваме, не сте, видови ден, такова. Е, що е? Окей, остай ма някъде на таксито. Това е София, спри да видим София Запад, не това само да го видам. Спри. Е, спри, бе, брате, спри. Момчета тези, айде, бе. Спри, бе, брате, те остават, те па са маха. Хай, давай. Аре, бе, маняк. Айде, бе, нормален. Да, бе, слизам, аз те остават, те са американки, имат пари, аз нямам. Аз не речу, където ти парашу. Да, бе. Ама къде ще ходите? Къде ти кажат, плащат ти, бе, брате. Имаш си, пусти апарата, защото ни бачка. Ушто, нула. Направо. Аз ще сляза там, където са. Те не сме приятели, бе, брат. Сега бяхме в казиното, бяхме опачили и издухахме пътя Камило. Спокойно, сега ти си Петър, дълно си София. Слагаш ли бялото ти му на отклюк, ще кай да греш към и грит, не е набито ще. Само лекичко музика. Не се признаеш, ще дам двойни пари за нея. Искам пари. Искам да ти платя. Обидих за малко. Дай съм правил. Дай се извиня, дай се. Ти си ръката. По-стар се бе, дай съм правил. Ти спи лайфа, моля те, брат. Що, брат, аз лайфа ми не се спира. Ви се качих тази възе. Еми така е се. Слизай, слизай, попадат в код.